здрасти, брат! Братя и сестри, идва времето, в което този канал ще се промени изцяло. Познатата ви любима стеничка в хола ми ще бъде заменена и ви обещавам, че ще се появявам на ежеседмична база тук, защото в момента не съм от така най-редовните в YouTube. Буквално съм на нисък старт с нещата, които искам да създам тук, обаче хубавите неща стават бавно. Моля ви за търпение, защото съм буквално на прага на едно истинско интернет прераждане. Благодаря. Ако по принцип симпатизирате на това, което виждате и не ви се струвам крайно неприятен, може да цъкнете един абонамент за канала Чефо, както и една камбанка, за да ви известява YouTube винаги, когато кача нов клип, а и за да му победим мръсния алгоритъм. А сега, дайте да разгледаме нещата, които ние мъжете не харесваме в жените. 10 неща, които нас наистина ни дразнят. 1. Нито един качествен мъж не харесва комерциални жени. Повтарям, нито един честно работещ, не схемаджия, стойностен мъж не харесва жени, на които само пари са им в главата. И тук винаги идват култовите реплики. Аз си имам стандарти. Коя си ти, маловцо? Имам нужда от поддръжка. Аз живея седи колко си месечно. На мен лично това ми е на първо място в най-отблъскващи неща. Веднъж общувах с жена, която пред мен реши да отвори късметче от кафе и си повтаряше: дано да е пари, дано да е пари, дано да е пари. Не дано да е здраве, не дано да е любов. Това са едни такива, закостенели архаични неща. Парцалите просто обичат да бъдат купувани и употребявани като някаква стока. В крайна сметка всеки има право на лош вкус. Та така, дами, оберете малко тази алчност, защото ако на това разчитате да бъде движещата сила между вас и мъжа, със сигурност той рано или късно ще ви замени за по-красива и за по-хубава и по-млада, и по-яка жена. Гарантирам ви. Ако някоя такава госпожица се обидила, съжалявам. Беше нарочно. Скъпи приятели, моето видеосъдържание достига безплатно до вас, няма членства, няма входни такси, но пък затова няма как да няма спонсори. Surfshark VPN е един от най-известните VPN-и, а за нуждата от VPN съм говорил неведнъж. Знаеш, VPN-чето ти сменя рязко адреса и ставаш абсолютно непроследим. Това и е първото прекрасно качество на Surfshark. Кара браузъра ти да си мисли, че си някъде другаде. Второто предимство е, че отваряш абсолютно всякакво забранено съдържание на територията на твоята страна. На мен често ми се случва да изпише, че клипът не е наличен на тази територия, след което просто пускаме VPN и то цъфва, та връзва. Трето предимство. Няма повече самолетни компании да те цакат с различни цени на билетите. Казва му се ценова дискриминация и абсолютно можеш да я избегнеш така. И не на последно място, отключваш много повече съдържание в платформи като Netflix. Там за всяка отделна страна има отделен каталог за филми и сериали, но с Surfshark VPN можеш да видиш в каталозите на другите страни. И запомнете най-яко. Като един профил може да се използва на неограничен брой устройства. Това значи, че с един абонамент може да го използвате цялото семейство. С промокод Чефо това на месец ще ви струва €87 при 2-годишен план, което прави, внимавай да не се охарчиш, 3,50 лева. Даже има и 3 безплатни месеца на всичкото отгоре. Линк че отдолу в описанието на клипа, играй на сигурно и вземи Surfshark VPN. Ай чао! Също за колаборации и сътрудничество пишете на chefo@gmail.com. Чрез спонсорствата този канал и неговия създател, да, разбирай кой е той, могат да продължат да се издържат и да се трудят за вашия кеф. На второ място, спрете да инжектирате всякакви неща в лицата си. Ай още малко, то не вреди. Разбира се, някоя засегната госпожица ще каже, че аз съм подхален женомразец и се правя на дървен философ на гърба на целия нежен пол. Но нека да го кажем така, отново. Ако предобриш с корекциите, издуеш ли устни като шамандури, залепиш ли мигли като ветрила на гейша, предобриш ли с оформянето на скули, отново, мъжете ще ви гледат само единствено като сексуален обект. Ако това ви е най-голямата цел в живота и просто искате да задоволявате всички примитивни и битови нужди в мъжа, go for it. И както казва един авер, да, сексът понякога е твърде надценен. Наскоро взех трудно, но кардинално решение да спра да следвам всякакви тунинги в Инстаграм. Направих го обаче, защото не искам моята представа за жените да се изкривява от комерциалните потребности на предимно посредствени дами. В този ред на мисли последвайте Инстаграма ми на stefan.popov.chefo, за да видите, че съм спрял да следвам просто някакви части от тялото. Така че, дами, изглеждате красиви, когато имате идентичност, когато се
подуете като след боксов матч, по-скоро изглеждате глупаво. Ако сте съгласни с мен, цъкнете един лайк на видеото, за да можем да победим алгоритъма на YouTube. Мерси. На трето място, рядко къпане. Братко. Ще повърна. Мисля, че това е разковничето в успешните отношения между двата пола. На първо време и двете страни, като за начало, нали, да са изкъпани. Аз си спомням, че една симпатична дама преди време в един нощен клуб ме удари в носа, ама не с лаката, с конска доза пот. И това беше преди 3 години. 3 години по-късно аз помня това нещо, представете ли си? Така че, дами, ако искате да останете за дълго време в съзнанието на един мъж, това е решението. Създайте му кошмари за години напред и се изпотете на максимум преди излизане с него. На четвърто място, дами, не е толкова трудно да се идва на време. 5 минути – ок. 10 минути – ай ху! Ама по половин час някой мъж да стои като пранигащи някъде, ама въобще не е издържан. Не е ядрена физика, просто стартирайте по-рано с приготвянето. Вярно е, че една жена по-добре да закъснее, отколкото да дойде грозна, но това не може да ви служи за алиби. На пето място. Тези дънки правят ли ме попълни пропусната? Това е просто рибар на риболов за комплименти. И тук няма как да има искрен отговор от страна на мъжете, защото когато жените зададат този въпрос по този начин, как ти можеш да кажеш нещо различно? Скъпа, тази рокля ти е омаляла. С тези дрехи си много свежа, като циркаджийка. Единственият начин да се спестят тези абсолютно досадни въпроси е ние мъжете да правим комплименти под път и над път. С повод и без повод. Така или иначе, ако не са получени, жената ще си ги потърси сама. Между другото, това, че мъжете сме мъже, не значи, че нямаме нужда от комплименти, но за това някой друг път. На шесто място. Какво има? Нищо. Сигурна ли си? Напълно. 100% си сигурна, че всичко е наред и няма нещо, което да искаш да ми кажеш, така ли? Да, напълно. Добре, супер, ще изляза на биричка с приятели. Къде тръгна, бе, помяр? Това усложнява мега много нещата. Защо трябва да правим живота труден? Не харесваш нещо? Кажи го. Харесваш нещо? Кажи го. Липсва ти някой? Звъни. Искаш да видиш някого? Покани го. Искаш да бъдеш разбран? Обясни. Имаш въпрос? Попитай. Искаш нещо? Поискай го. Обичаш някого? Кажи му го. Нека го кажа така. Ние мъжете виждаме нещата 2D, а жените ги виждат по-скоро 3D. Не разбираме от намеци, трябва да ни се каже в прав текст. Всички неразбирателства между половете идват тогава, когато се премълчават неща. И затова мъжете супер много мразим да чуваме нищо, защото знаем, че това нищо всъщност е нещо. Седмо нещо, което ние мъжете няма как да харесваме, е да се вкарва в играта миналото и да се играе мръсно. Защо всъщност жените помнят толкова много при това всичко? Доказано е, че различни мозъчни отдели се използват при двата пола за запомняне, а при жените даже са доста повече на брой. Съответно, на нас мъжете ни се струва, че жените абсолютно умишлено са запомнили нещо, едва ли не те са си го извели на лище. А то просто им е природно заложено да помнят повече. Тук не знам дали можем да се сърдим, че ние мъжете не помним толкова добре и толкова много, но въпросът е какво се припомня. Ако то е съществено, няма какво да се каже срещу него, обаче много често то е абсолютно несъществено и тогава просто не е нужно. На 8 място слагам това, което мен лично ме изкарва тотално извън нерви, и това е постоянното мрънкане и оплакване за нормални неща. Ще ти издам една тайна. Например, ако си гладна, няма нужда да казваш 432 пъти, че си гладна. Просто стани и отиди да си направиш нещо за ядене. Като се наедеш след като си била гладна и започваш да казваш колко си изморена. Нито има какво да се направи по този световен проблем, нито нищо. Защо въобще трябва да се оплакваш? Когато навън е студено, мъжете виждат, че навън е студено. Студено е много студено. 200 пъти. Няма да стане по-топло. Когато пак стане по-топло, мъжете най-много обичат да слушат каква жега е. То на мъжете не им е жега точно в момента и това време се отразява само на нежния пол, разбираш ли? Със сигурност жените тук ще са крайно обидени, че генерализирам целия пол, но когато генерализирах мъжете в предишни клипове, те мълчаха. Класически роден YouTube потребител. Обаче запомнете, малкото оплакване може да е сладко и здравословно и за двете страни. На едната да олекне, на другата пък да покаже съпричастност. Ако прекалиш обаче, накрая ще те издържат само професионалисти, на които им плащаш да те слушат. На девето място слагам една много искрена, много хубава черта на жените. Да карат мъжете да ревнуват.
умишлено. Ако толкова е нужно мъжът да удостои със внимание жената, има много по-здравословни начини това да се случи. Не с показното флиртуване с други мъже. Това е тотален и абсолютен търн-оф. Въобще всяко нещо, което се прави противоестествено, умишлено и чрез него се търси някаква реципрочност, по принцип не води до нищо добро. Пределно ни е ясно на всички, че има много маймуни на опашката и минимум 43 нови входящи съобщения всеки ден в профила на една жена. Това, което ни дразни обаче, е когато ние усетим, че това се използва срещу нас. И за десерт. 10. Да си несериозна, нередовна и като цяло да губиш времето на човека. Казвам на човека, защото тук също мъжете много често биват несериозни и нередовни. Жените обожават вниманието, затова много често ние мъжете биваме подведени и започваме да си мислим някакви други неща. Може да искаме да спим с тях, жените просто ще търсят внимание. Може да сме си ги харесали даже за сериозни приятелки, на тях ще им е само за вниманието. Може да искаме просто аверската да си поговорим, на тях най-вероятно ще им е за вниманието. И така, докато се усетиш, вече си инвестирал сума ти време в конкретния човек, а на нея просто е било за вниманието и да се почувства малко желан. На мен лично времето ми е ултра ценно и такава комуникация ми е абсолютно неприятна. Братя и сестри, това бяха 10 неща, които според мен дразнят най-много мъжете в жените. Ако има обидени, ами не е нормално да се обиждате от YouTube клип. На тези пък, на които им беше полезно, за мен е чест, трудът ми ще продължи за вас. Можете да цъкнете един лайк на видеото, за да победим алгоритъма на YouTube, а за позициониране, колаборация и сътрудничество пишете на chefo@klomba.gmail.com. Тук можете да видите моите предишни видеа. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. Ай, чао!